надежда за медали от Олимпийските игри в Рио-де-Жанейро заминават състезателите ни по джудо. Янислав Герчев в категория до 60 кг и Ивайло Иванов, който ще спори за отличията в категория до 81 кг. Старши треньорът на джудистите Атанас Герчев е изключително доволен от подготовката на двамата си състезатели и не крие своята вяра в техните възможности. При всички случаи те обаче се нуждаят и от мъничко късмет. Според националите обаче късметът идва при силните. Генералният секретар на Народната федерация Сенко Роджиев пък сподели, че двамата са се преборили за квоти в невиждано тежки квалификации, които в спорта джудо са продължили цели две години. Герчев и Иванов ще разберат своите противници след жребия на 4 август. Джудистите ще стоят в Рио много малко време, но от сега заявиха, че при евентуален провал няма да се оправдават с липсата на аклиматизация. Решението им да заминат толкова късно е на състезатели и треньор.